да спрат шампионатното пропадане, 4 последователни поражения за Левски в първенството. По този начин ЦСКА може да стопи пасива си наполовина. За тази цел обаче червените просто нямат право на грешна стъпка. Центриране на Иван Горанов. Размираха се там двама футболисти. Антонио Вултов обаче е в положение на засада купата. Много повече от чисто голмайсторските умения на Фернандо Каранга носи бразилецът, когато е на терена. Непримиримост. Роман Прохаска възстанови равенството след почивката. В досегашните 3 двубоя през този сезон, включим и този за Купата на България, разбира се, по една победа за Левски и ЦСКА. И ето подобни ситуации сега бе на път да сбърка. Червените привърженици буквално изтръпват всеки път, когато топката е върната към литовския страж. В двубоя срещу Верея Витал Те. Защото контратакуващата тактика, която донесе толкова много успехи на Делио Роси в предходния двубой и неутрализира на практика ЦСКА, сега трудно би свършила работа. Ролите са разменени. Да видим каква ще бъде реакцията на футболистите в синьо. Иван Горанов към Серджио Буш, който се изтеглил на фланга. Той назад към Фелипе Нещата на домакините в двубоя. Чорбаджийски. Всеки от футболистите в синьо в собствена. Манолев. Много абсолютно свободен в средата на терена. Кристиян Малинов много далеч стоят от своите съперници футболистите в синьо. Засада на Фернандо Каранга. Той трябва да задържа топката в тези зони. Да започва атаките на сините. Паулиньо. Веднага след първото попадение. Гола на Фернандо Каранга от Успа. Паулиньо взе своята позиция по левия фланг. Габриел Бертан се премести от дясно. Тук обаче никакъв ефект. Вутов. Иван Горанов. Срещу него Кристиян Малинов, който го спря. Горанов към Паулиньо. Много близо до него Стойчо Атанасов. Допери да се измъкне Рафаел Енрике. Не е много бързо възстанови позицията си. Милош Цветкович върна назад към Яблонски. Много агресивни червените. Но бе, оказа се и невъзможно за Милош Цветкович да го спре. Ейлфсон. Яблонски. Да отговорят. Халит Ям. На много тежкия терен при победата на ЦСКА с 1-0. Халит Ям много помагаше, за да бъде на... Нямаше обаче човек, който да го посрещне и да му отнеме топката. Сега Манолев сбърка. Иван Горанов взе надмощие в това индивидуално противоборство след Божидар Митрев. Само една победа за Левски в последните 7 шампионатни двубоя. Успехът дойде срещу Черно море във Варна с 3-2. С по 0-1 от Ботев, Лудогорец и ЦСКА. Само един отбелязан гол от сините в този период. Пак при поражение от Берое на стадион Георги Аспарухов. Серджио Буш вкара. Роси опитва да направи корекции. Когато обаче за трети път се променят нещата в предни позиции в рамките на 20 минути, самите футболисти трудно биха могли да... Няма да има проблеми Божидар Митрев. Внимаваше, проследи ситуацията и в мига, в който топката влезе в наказателното му поле и улови с ръце. Горанов пазва в предни позиции. Малинов не успя да се намеси. Серджио Буш потърся, защото ситуацията им сега е много тежка, но обратима. Ако останат с човек по-малко или пък инкасират трето попадение, мисля си, няма да има връщане обратно в този двубой за тях. Именно затова тези минути само веднъж в този период. В повторния дебют на Николай Митов, начало на Левски преди малко повече от година, когато ЦСКА поведе с гол на Арсенио Нунеш, но през второто полувреме Роман Прохаски изравни от Дуспа, Давид Яблонски завърши обрата. След това обаче ЦСКА на два пъти спечели с по 3-0. Тези двубои доста приличаха на този, защото и тогава ЦСКА повеждаше с 2-0 с ранни попадения. Със сигурност на червените ни се искат този да бе полуфиналният реванш за купата.
Убеден съм обаче, че сините ще изглеждат отново. Сам се вкара в неприятности Виталтас Черняускас. Бързо обаче и се измъкна от тях. Стойчо Атанасов по десния фланг. Само тък за ЦСКА тук, след добрата игра на Иван Горанов срещу Стойчо Атанасов. Отново Стойчо Атанасов. Още едно центриране, още едно странично хвърляне. Отговорът го имаше този път. Божидар Митрев. И поредното центриране. Антонио Вутов игра с глава. Атаката обаче ще продължи. Кристиян Малинов. Изпреварен без Станислав Манолев. Обертан. Двама срещу Габриел Обертан. Нарушение. Ще прати тази среща в съвсем различно измерение. Обертан. Назад към Иван Горанов. Бе затворен обаче Иван Горанов все пак успя да центрира в зона, обаче в която няма негов съотборник Жеферсон пред Холмар Йолфсон. Буш към Иван Горанов. Той назад към Холмар Йолфсон. Комбинира исландеца. Бере скорост и евентуално да се измъкне зад отбраната на ЦСКА. Това обаче не се случи. Затова и атаката сега ще отиде от другата страна. Обертан. Още веднъж имаше засада на Рафаел Енрике. Още едно коректно решение от реферите. Иван Горанов. Търси Антонио Вутов. Там обаче е Жеферсон. Менто е изключително близо до Кристиян Малинов. А когато това е така, червените не могат толкова лесно, колкото го правеха в дебютните минути. Няма засада тук на Фернандо Каранга, обаче който се измъкна. Фернандо Каранга ще повярва, че не направи авансът на своя отбор класически. Паулини. Стойчо Атанасов срещу него и успя да му отнеме чудесните самочувствия на фона на резултата в момента. С цялото първо по време обаче ЦСКА изглеждаше много по-подготвения отбор за това дерби. Отново обаче абсолютно никакъв шанс за Серджио Буш да стигне до топката. Манолев измъкна се от Иван Горанов, комбинира с Рубен Пинто. Центрира много опасно центриране на Цветкович. Като че ли си попречиха Паулиньо и Серджио Буш. Но като атака тази бе най-опасната на Левски. Още една грешка на ЦСКА при изнасянето на топката. Иван Горанов, центриране на Иван Горанов, там е Чорбаджийски. Последен сигнал на първото полувреме. Сините 6 от тях единствения случай, в който Левски допусна първия гол и не загуби, без срещу Етър на стадион Георги Аспарухов на 11 в състава на сините на почивката. Реакция се очакваше от Елио Роси и той я направи. Извади Антонио Вутов, вместо него Роман Прохаска, който ще действа в средата на терена. Паулиньо от ляво, Габриел Бертан от другата страна. Поне така изглеждат сините в дебютните секунди на второто полувреме. За ЦСКА на вратата с 30 номер Виталтас Черняускас. Пред него в защита от дясно наляво Стойчо Атанасов, Божидар Чорбаджийски, Николай Будуров и Жеферсон. Много черна работа свърши Кристиян Малинов през първото полувреме. Много атаки на Левски спря. Сега Станислав Манолев бе изпреварен от Иван Горанов, който продължава рейда си. Надясно към Габриел Бертан, по-офанзивен Левски на старта на второто полувреме. Цветкович центрира. Хубаво е подаването на Милош Цветкович. Гол за Левски. Иван Горанов реализира. Човек с топка в крака да преодолее противников футболист, да изостри атаката. Каранга. Пита да продължи с глава към Манолев. Не стана. Рубен Пинто. Фелипе Нашименто се размина с топката, за да стигне тя до Фернандо Каранга. Пасата назад към Малинов. Манолев. Задържа Манолев. Пасът му обаче към Тиаго Родригеш БСК. В първият бой между тези съперници през настоящата кампания Левски губеше с 1-2. Роман Прохаска обаче изравни резултата. Затова и сега бе вкаран Роман Прохаска, за да осигури повече стабилност в средата на терена. Сигурност Елио Роси няма да има абсолютно нищо против Роман Прохаска отново да се разпише. Именно словакът владее. Хубаво подаване към Милош Цветкович. Още една добра атака. Роман Прохаска комбинира с Паулиньо. Срещу него Стойчо Атанасов. Прохаска и отново Стойчо Атанасов. Горанов принуден да върне назад до Божидар Митрев.
Ейолсон. Нашименто. Горанов. Отново Иван Горанов. Спрян от Кристиян Малинов на 2 пъти. Чисто. Така, Кирил Десподов, Георги Китанов, Томислав Йорданов. Едвин Джеси също. Малинов изпревари Прохаска. Нашименто. Горанов. И пак се справи Иван Горанов с Станислав Манолев. Успява да вдъхнови Левски в тези минути Иван Горанов. Рядко можем да кажем нещо подобно за ляв краен бранител. Иван Горанов обаче го прави. Обертан. И отново обаче в битката за втора топка Левски е безапелационен през второто полувреме. Центриране на Иван Горанов. Чорбаджийски с глава. Тиаго Родригеш още по-напред. Стойчо Атанасов. Центриране на Стойчо Атанасов към Фернандо Каранга. Пада Каранга. Няма нарушение срещу него. С 2 на 3. Манолев. Пас към Рубен Пинто. Изпреварен обаче Рубен Пинто от Иван Горанов. Вярвам, че все още не сме видели всички попадения от тази среща. Всяка от двете посоки може да отиде този двубой. Нарушение срещу Станислав Манзия. Предвид факта, че резултатът е равен и той по никакъв начин не устройва червените, техният съперник може да си позволи да действа по подобен начин, защото той на свой ред вече показва. Нещо подаване на Станислав Манолев. Много падна процентът на точност при пасовете на ЦСКА след почивката. Още веднъж обаче това е провокирано от играта на техния съперник. В момента дори изглежда сякаш по-вероятно е Левски да реализира трето попадение. Паулиньо срещу Стойчо Атанасов. Пас на Паулиньо към Иван Горанов. Стойчо Атанасов пресече подаването. Рауе. Халитиам. Сигурно сега червените много съжаляват за положението на Фернандо Каранга, за начина по който Божидар Митрев успя да парира изстрела на Тиаго Родригеш от първото полувреме. Това е втората промяна за Левски след влизането на Роман Прохаска на полувремето. За Левски. Още свежест обаче в средата на терена за сините. Жорди Гомес. Той обаче няма как да загуби от класата си, въпреки че със сигурност не е в формата, в която го познавахме от английското му приключение и от тези години. Центриране на Тиаго. Възможност за Фернандо Каранга. Топката е във вратата, има засада обаче. Фернандо Каранга е бил в положение. Ферсон бе изгонен в два от ключовите двубои на ЦСКА. Не забравяйте, той получи червен картон и срещу Лудогорец достави своите с човек по-малко в Разград. То приравя. Сега обаче Левски няма човек на върха на атаката. Заради изгонването на Серджио Буш. Нямаше кой да бъде адресат на този пас. Чорбаджийски изпревари Иван Горанов. Турс. Вместо него Роланд Тауберг, човек, който реализира 2 попадения срещу Верея в ролята на централен нападател. Обаче сега ще действа зад гърба на Фернандо Каранга. Към Стойчо Атанасов. Не стана ясно кого опита да намери с това подаване. И сега Стойчо Атанасов отново е преодолян от Иван Горанов. Това ще бъде класически жълт картон за Стойчо Атанасов. С 2 ръце хвана и повали Иван Горанов. Пинто. Подаване към Станислав Манолев. Там обаче е Иван Горанов. Направи свой собствен целия ляв фланг през второто по време Иван Горанов. Обертан към Паулиньо.